Добър ден! Добре дошли! Много ни е приятно, че е толкова пълна залата. Разбира се, то е обяснимо, защото обичаната актриса Ели Скорчева предизвиква интерес. Тя е тук, за да представи филма «Уроците на Блага», който има наистина триумфален успех буквално по целия свят, на всички континенти сигурно. Да. И освен това получава и специалната награда на 11-тия международен филмов фестивал «Златната липа». Първо искам да дам думата на нея, след което ще имате възможност да зададете въпроси. Не, аз ще говоря направо на този микрофон. Чува се, нали? Добре. Ами, добре дошли, много се радвам, че сте тук и че ще имаме възможност да си поговорим, защото аз приемам това като разговор. Няма да ви отекчавам с никакви приказки, само искам да ви кажа, че моят път в киното започна с категоричното ми, обосновано, дълбоко мотивирано нежелание да имам каквото и да било общо с киното. Аз си бях забранила да участвам в кино, защото за малко да си изгубя възможността да вляза във вите, заради това, че трябваше да снимам, докато кандидатствах, в синята лампа и никак не ми хареса това, което видях. Целият хаос, липсата на организация, това, че никой като че ли не знае какво прави, няма стиковане на информацията. И аз съм подреден човек. И до степен, че когато едно време се пишеха картички, аз дори си правих каталог на кого какво съм написала, за да не се да не повтарям след това. И така, реших никога повече с кино. Край. Резултатът ви е ясен какъв е, нали? Така, това постигнах с това заричане. Но трябва да отчета огромната роля на Вълко Радев в това, че аз съм в киното. И въобще за моя път в киното, защото заради неговото настояване и на неговия екип, аз въобще отново се върнах в киното след синята лампа. Така че не мога да не го кажа. И още взето приключвам да ви кажа, искам вие да питате това, което ви интересува. Ако на някой въпрос не искам да отговоря, аз просто ще ви кажа, че не искам. На тази възраст вече не се съобразявам с никого, освен с най-близките си, с личното си възпитание и личния си морал. Така че, давайте. Защо за 30 години спряхте да се снимате в киното и сега се върнахте? Върнах се заради обемната, безкрайна, интересна, много мащабна и много отговорна задача, която ми предложи Стефан Командарев. Спрях да се занимавам абсолютно съзнателно, след като няколко години след 94-та, всъщност 94-та е последната ми работа в киното. Много хора не го знаят, но така. След това започнах да получавам много компромисни предложения. Тогава, ако си спомняте въобще, тези, които по-възрастни ви трябва да помнят, имаше един много дълъг период за киното и театъра, които бяха гробовни. Те бяха... Просто те умряха. И киното, и театър умряха. И това се случи, защото отпадна държавното финансиране в изкуството и не беше заменено с нищо ново. И пари за изкуство даваха хора, които налагаха своя вкус. Пари тогава имаха мутрите сам. Помните ли? Така. Ето за това реших. Отказвам се веднъж завинаги, защото не знаех каква е перспективата. Не знаех след колко време ще се появи нещо смислено. И докато се появи, аз не знаех дали няма да съм финализирала вече живота си. Така че реших, докато съм на върха, и за да не изтлявам бавно и унизително. С компромисна работа. Ето това е истината. Трябва да ви кажа, че много мои колеги го направиха. Само че те нямаха моята популярност и затова за тях не се знае. Има много хора, които си смениха професиите. Има хора, които си загубиха живота. За Ивайло Джамбазов знаете, нали? Той се самоуби през този период и по този повод. Така че много тежък период беше, наистина. И не бях само аз. За съжаление. И какво правихте през тази толкова дълга пауза? Какво ви привлече? Привличало ми е да слагам храна на масата.
Какво да ме привлича друго? Защото, нали знаете, вкъщи има една уста, която е не може да бъде напълнена никога, вечно вика да, и това е хладилника. Така че, аз завърших второ висше, което е финансова специалност, работих дълго време като маркетинг директор в една финансова компания, работила съм като счетоводител, като касиер и знаете, приключих кариерата си като чистачка. Не бях точно чистачка, бях менеджер на екипа на чистачките, рецепционистите и техниците в една фирма, която се занимаваше с обслужване на обществени сгради, но и аз чистех наравно с останалите ми колежки и трябва да ви кажа, че всичките бяха поне с едно висше образование. В моя екип имаше дама, която била ръководител на екип в БАН, имаше две счетоводителки и да не ви казвам още какви хора, учителка. След 90, след 92-а, след 92-а, да. Средното ми образование е техническо. Аз съм завършила техникум по строителство архитектура. Пловдив. Да, тогава се казваше Йорданка Николова, така че и това ми помагаше много, защото част от работата ми беше в една строителна компания. На мои бивши колеги. Вие казахте, че искате една дискусия. Да. И аз за това предлагам и аудиторията ни вие да помислим, и вие разбира се, че това е възможността. Нашето поколение ви знае, нашето поколение ви помни, но моите синове не ви знае. И е логично, каква е възможността да се излезете в обществените медии, в българската национална телевизия, един ден от седмицата, както е в Гърция, както е в Турция, както е при братовчедите от Република Северна Македония. Да се връщат и да се повтарят българските филми, ако щете от Калино Реалто насам. Вие да сте инициатори за това, защото се забравя. Сега ще ви кажа моето лично мнение. Аз не мисля, че трябва да припомняме на хората това, което те не искат да знаят. А не е така. Този, който иска да знае, той ще намери начин. А къде? Може да ги изтегли навсякъде, на толкова много платформи са. Не смятам, че това е най-добрият. Да, не, може би не е най-добрия, но ще получи информация за това, което го интересува, този, който се интересува. Добре, защо гърците ги върчат? Вярвайте ми, ти си... Ма БНТ върти! Те върчат филмите си от 60-те. И БНТ върти непрекъснато, има такава. Сега, има такава програма, БНТ върти, мисля, че понеделниците. Имаше даже 100-те, не знам си какви български филми. Да, но... Да. Да. Не знам, но разбира се, че е хубаво да има. Но аз по-скоро се притеснявам от това, че самите медии, дори тези, които излучват български филми, си налагат автоцензура. И такива филми, като да речем В името на народа, никога не се излучват и няма и да бъдат излъчвани. Защо? Може ли да ми дадете един логичен отговор на въпроса? Защо? Черните ангели, В името на народа. Това като са за пропагандни филми, хората нямат глави на раменете си или какво? Разбира се. Така че, според мен наистина трябва да се излучват, даже да започнат по десетилетия. Този месец е посветен на това десетилетие, следващия на другото и така. И всеки да си намери интереса. Госпожата имаше много интересен въпрос, да. И малко го зададе, тя беше преди вас. За вашите любими партньорства, с вашите колеги? Ние аз нямам нелюбими партньорства. Аз много, много леко общувам с колегите и успявам да накарам колегите си да общуват пълноценно и щедро. Така че, ако почна да изброявам, ще пропусна някой. И затова не искам да изброявам. Но разбира се, най-впечатляващото, първото е това с Антон Генов. Трябва да ви кажа, че много бях впечатлена от таланта му, от моженето му, от етиката му, актьорската. Страхотен актьор, страхотен. Само много добри неща мога да кажа за Антон и светла му памет. Да, и
Всички, всички, с които съм работила. Всички. Моля? Едно, две, три. С Богдан Глишев. С Коста Цонев съм друг играла много и съм си партнирала много. Коста ми е играл секър, баща, съпруг. Всичко. Изключителен актьор беше Коста. Не толкова фрапантен и впечатляващ, но той не беше и толкова театрален. Той много по-съвременно присъстваше от колегите си от неговото поколение. И затова беше смятан за битов актьор, но той е много, много верен, много житейски верен и много документално присъствие имаше. За театъра мога да говоря, но така, темата не е това. Но много, много партньорства съм имала добри, страхотни. Казахте сте за Балурамен, моля, кажете какъв човек беше и какъв проведец. Балурамен. Щедър. Щедър на това да те приласкае. Да си помислиш, че си единственият най-важен на света за него. Да успяваше у всеки да създаде това впечатление. Не знам как намираше начин, но отделяше толкова много време на всеки един от нас. Не знам, може би на мен специално нямам представа, няма как да сравня. Но аз съм имала толкова безкрайно много срещи с Бълу и преди да започнем с него. Много месеци преди това. И много сме си говорили, много уроци съм получила от него. Той беше човека, който, когато ме поканиха на пробни снимки за бариерата, каза не. Не влизай в този коловоз на лудичките мадан, защото няма да можеш да излезеш от него. Избери си нещо съвършено различно. И аз 2 години след адаптация не приемах предложение. Отказвах до търновската царица. Това беше първото след адаптация, което приемах. И... Да? Аз имам 2 въпроса, ако ми позволите. Първо, разкажете ни какво обича бяхте. Какво мечтаете? След това като млада жена пренесохте няколко мечтите от интересите си и сега в зрялата си възраст за какво мечтаете? Същите мечти, които имах като дете, имах като момиче и имам сега. И какво? Да съм най-добрата актриса в света. Ама просто това не е само да го знам аз, ами всички да го знаят. Сега, това звучи като някаква много зверска амбиция, но аз не съм амбициозна в традиционния смисъл на думата. Не искам да се съпоставям с останалите, аз искам да се самоизмервам със себе си. Не искам да се надскачам всеки път. Искам всеки път това, което правя, да е по-добро от предишното. Така че... Абе, аз да съм доволна от това, което... И така ли се случва? Общо взето, да. Нашият академик Михаил Арнаудов казваше, че един човек не може да има само един талант. Талантлива актриса вие сте. Така. И са другите ви скрити за нас таланти. Страшна готвачка съм. Страхотна. Просто идея нямате. Наистина съм много добра. Какво още рисувам, но сръчно. Просто. Не, кой знае колко талантливо. Не знам, доста сръчни ръце имах и правих много неща с ръцете си. Даже приятели са ме молили да им опаковам подаръци, защото използвах камъни с дубки, маниста, пера, всякакви такива неща. Природни материали. Сега обаче ръцете ми са леко нестабилни и вече не мога да правя такива неща. Но правих доста. И имам доста така, да речем, ефективно мислене по отношение на интериорния дизайн. Бивам. Не само заради образованието ми в строителството, а така по дадине. Изповядайте ви. Българското кино. Кой е разказът
Не ви разбрах? Кой разказ ви липсва в българското кино, съвременното българско? Последната година, последната година. Ако ви липсва? Да, липсва ми. Липсва ми простичкия житейски разказ за човек, който успява да се справя въпреки обстоятелствата, защото не може да се справя заради тях, защото ги няма тези условия заради, и въпреки това успява, и да има някакъв жизнеутвърждаващ позитивен финал филм. Ето това ми липсва. Към мен ли? Много се надявам. Другото е, чувствате ли някаква връзка с Стара Загора? Как приехте тази награда? Този град по някакъв начин минавало ли вие през ум, че ще присъства в живота? Стара Загора присъства в живота ми много отдавна, защото моя любим дядо Петко е от Чарпан. Така че аз съм била много пъти. Неговата сестра, едната, живееше тук, идвали са много пъти на гости. Докато работех като маркетинг директор, тук имахме офис, съм идвала много пъти. Така че на Стара Загора е присъствала винаги в живота ми и винаги съм харесала този град. Просто не очаквах, че по този повод ще се свържи с живота ми. Но харесвам града много. И още нещо искам да ви кажа за фестивала, че аз на нито един фестивал не съм се чувствала така комфортно и толкова обгрижвана, както на този. Просто съм безкрайно впечатлена от отношението на фестивала, на маги, на всички, които го правят. И съм просто като... Това е първият път в живота ми, в който се чувствам като звезда, наистина. Интересно, че и други преди вас са казвали също. Значи е верно. Много е гостоприемно. Да. Споменахте Стара Загора. Да. Споменахте адаптация. Помните ли Юрий? Помня, разбира се, как не. Знам, разбрах, че е тук, че живее, че общо взето добре, не безкрайно здрав, но жив. И така. За блага нещо ще ни кажете? Какво да ви кажа за блага? Как ви възприехте се пак? Аз се възприех много отраз. Но много трудно я постигнах. Много усилия ми трябваше, много месеци работа и за щастие Стефан Гомандарът е от тези режисьори, които репетират. Аз съм много фен на репетициите за кино. Защото те никога не вредят, могат само да свършат работа за хора, които си познават за наяд. Те могат да навредят само на този, който разчита на чисто емоционално присъствие, без да е подплатено с логика. За мен актьорската работа има много общо с математика. Това е алгоритъм. Просто трябва да излязат и двете половините с една. И така да има равенство, да има логика в това, което прави човек. Да му е ясна целта, да са му ясни задачките и да му е ясен пътя до постигането на тези задачки, обаче по действен начин, не емоционално. Не резултативно и не като така страсти на парцали, а с логика. Защото страстите и емоцията трябва да останат за публиката. Как ти промени блага и физически и духовно? О, много, много. Блага ме промени страшно много чисто физически. За тези, които са гледали филма, го знаят, за тези, които не са, ще видят. Но, да, но това се случи в рамките на няколко месеца постепенно. И когато се видях в огледалото толкова стара и безнадежна, и разбрах, че съм я постигнала блага. И много бързо се отървах от нея. В рамките на една седмица аз вече блага няма в мен. Да. Може ли да ни разкажете за срещата си с Ванга, за това, което тя ви е казала, за златните ключета? Не. Не. Това не е сериозно, извинявайте. А може ли аз да разкажа нещо? Да. За срещата ми с Ели Скорчева. Преди една година в Карлови Вари, за да ви споделя гордостта на един български мъж,
когато една българска актриса побърка фестивала в Карлови бари и изправи на крака цялата зала Термал в изключителни аплодисменти. Миналата година Карлови бари, залата на хотел Термал, препълнена заключителна вечер, раздават наградите. Елис Корчева получава наградата за най-добра актриса в Блага и цялата зала на крака с несвършващи аплодисменти. Елис си взе наградата, каза няколко думи, слезе от сцената, минавайки покрай втори ред, където бях аз и скрещях: «Браво, Ели!» Но след това поканиха на сцената пък Стефан Командарев да получи големия кристален глобус за най-добър филм в Уроците на Блага. Втори триумф в една вечер. Зала Термал, където съм от 30 години, рядко е имала такива аплодисменти. Ставаха на крака хората. Стефан получи наградата си и той благодари. С няколко думи аз пак изревах: «Браво, Стефане!» А след това в фоайето, и според мен, всички жени от залата, от различни възрасти, искаха да се снимат с Ели, защото е удивителна актриса. В Карлови бари са гостували изключителни актриси. Не е сега момента да разказвам моята смешна ситуация с Лив Улман, но след триумфа на българския филм в Карлови бари, Командарев ни покани на малко приятелско гощавка в един унгарски ресторант, без да знае, че той се намира на улица Българска, да, в Карлови бари, улица Булгарска. Там ни покани Стефан. Аз понеже съм бил там много пъти, му казаха: «Ти как така го избра на улица Българска?» Той не знаеше. И тогава с Ели започнахме един разговор в този уютен ресторант, в който аз си припомних, че преди това, пишейки за Блага в вестник Труд, аз използвах израза «вторият дебют на Елис Корчева». След 30 годишно отсъствие тя се върна с пълен триумф. Трудно се прави такъв образ на възрастна учителка, с цялото уважение към професията, конкретно към нейната героиня Блага, и с този драматичен, болезнено драматичен обрат на финала, когато тя избягва своята целоживотна отговорност, защото такива са суровите закони на битието. Но според мен тъкмо този достоверен обрат в нейния характер, който не води към хепи енд, а води към хепи размишления. Защо и как? Може би трябва да оцеляваме морално във всичките изпитания, които ни поднася всекидневието. Ели извади този образ по един блестящ начин. Малко да се каже втория дебют. Той е един огромен дебют, защото българското кино в Карлови бари е награждавано многократно, но с такъв триумфален успех съм свидетел, че поне през последните 30 години не се е случвало. Така че Ели не случайно е избирала своите роли и дълго време отказвала на ефтини криминалета, на такива случайни еднодневки, сюжети, които, да, ангажирате за 2-3 месеца с хонорар за около една година, но това, когато не носи удовлетворение на истинската актриса, това е загубено време. Ели го е доказала, че човек може да се бори за хляба си и по друг начин, не само пред камерата. Затова исках малко натрапчиво да повторя това, което многократно съм казвал. Една актриса, която живее, актьорите въобще, такава е природата на актьора, той живее от аплодисментите. Той се труди седмици наред до премиерата и преди падането на завесата очаква аплодисментите. Той с това живее. И е толкова по-достойно, когато една безспорна актриса,
актриса, която умее по думите на един голям руски актьор от 19 век, Щепкин, който казва, че същността на актьора е да гримира душата си. Вижте какъв израз. Лесно е да гримираш лицето си. Ако сам не можеш, има гримьори, ще те направят. От мене могат да направят Ален Делон. Но да гримираш душата си половин час преди представление или преди кадъра и после да остане в паметта на зрителите, това е голямата магия на актьорското превъплъщение. Очевидно Ели го знае това. Или по-скоро тя го изгражда в себе си по неведомите закони на таланта. Той винаги е уникален и аз съм свидетел на това чрез редица велики актьори и актриси, но сред тях и Ели. Така че Ели, този втори дебют трябва да има свое продължение. Ама не трети дебют пред още 30 години, защото тогава няма да мога да му се радвам. Затова направи го по-скоро. Мисля, че след тази роля на Блага и припомнянето за твоята кариера, ще имаш покани и предложения. Дай Боже! Разбира се, ти пак ще подхождаш строго взискателно към себе си, но пък аз упорито ще чакам още веднъж. Защо само в Карлови Вари? Може и в Кан, може и в Венеция. Пак някой да ни покани в един малък ресторант за твой успех. Поздравление, Ели! Благодаря ти! Благодаря, професор Манов. Прекрасно беше това. Не знам дали е заслужено на 100%, но много, много признателна съм и много, много развълнувана от това, което чух, разбира се. Макар че не са съвсем неведоми пътищата, по които това се случва, аз имам още един голям учител в тази работа, в този занаят. И това е професор Островски, който според мен беше може би последния преподавател във ВИТИС, който можеше да научи актьорите си, тези, които имат сетива, разбира се, и желание да го направят, на занаята актьорския. Той преподаваше Станиславски така, че просто няма как да не бъдеш достоверен на сцената. И така че съм много благодарна и на него. А иначе за актьорската работа Станиславски е казал всичко. Нищо ново никой не е добавил. А иначе, както аз наричам тази нашата работа, моя израз за нея е контролирана шизофрения. Защото е това на практика. В активния си период на работа преди 1994-та се е налагало да водя със себе си тълпа по 5-6 човека. И точно за това е много важно големият талант да върви с многоя характер. Защото иначе е разрушително. И предпоследни моменти. Да. Кажете, професоре, с филми като този, Уроците на Блага, и с роли като тази на Скорчева, излиза ли българското кино от своята регионалност? Ние години наред все тук си се харесваме филмите, говорим се за тях, обаче, както чухме вчера от журито, никой не е гледал нито един български. Има предложение. След пресконференцията отиваме при кмета и там ще направим този разговор. Трябва да ви кажа, че може да се обърнете към чужди издания. Може да видите какво пише Hollywood Reporter, какво пише Variety, какво пише Deadline. Филмът е излъчван навсякъде, във всеки един континент по света почти. И навсякъде за филма се пишат суперлативи и за моята работа. Така че, да. С този филм мисля, че много достойно и авторитетно представяме България. Дай Боже, повече! Дай Боже! Дай Боже! Заповядайте! Добре! Ели,
още няколко дни тук в града, но отворена е към всички, така че може контактите с нея да продължат. Ами, благодаря ви. Благодаря ви на Елис Корчева. Разбира се, благодаря на Мани Радкова за възможността да срещне актриса от мащаба на Ели в момента на нейния повторен триумф с публиката и журналистите от Стара Загора. Благодаря ви много.